мали. Пах, и ривата, момче. Абе, айде да ми помогнеш да ги извадим. Стой, не мърдай. Не мърдам. Изобщо той така. Ще падна. Пусни апарат, дай ви. Не за устата. А къде? Това не за хвилет или за глава. Дриж. Да, е тук. Закачаме добре, не бой се. Не там. Споко. Споко само. Що не си купих кеп. Добре, дръж там. Абе, пич, ти мене ли ме разкарваш или рибата? Абе, човече. Дигни малко тази пръчка да му еба майка. Това изобщо не мога да контролирам, бе. Пусни го този апарат, бе. Пусни го. Абе, не ми пречи апарата, бе. Споко, измори се. Не мога пич да я такова. Нечка. Споко. Оу! Пак Кирилът!